108-мият кмет на Нью-Йорк Сити, филантропът Майкъл Блумбърг, предизвика през миналата година колегите си от европейските градове с над 100 000 жители да предложат иновативни идеи, които разрешават важни предизвикателства, подобряват живота в града и могат да се приложат и в други градове. От България в надпреварата участваха 6 града. Освен Стара Загора, за наградите на Блумбърг продължава да се състезава и София. Надпреварата е наистина много сериозна, с много компетентни хора, които участват в оценката на всички предложения, които се правят пред комисията, и с много различни и иновативни идеи, които също се генерират от други градове, които участват в надпреварата. Може да се представите от тези 155 града, кои са и колко сериозно са работили по своите кандидатури. Кои са градовете, до които се нарежда Стара Загора? Амстердам, Атина, Барселона, Болония, Бристол, Бърно, Кардиф, Флоренция, Гданск, Кърклийс, Краков, Лисабон, Лондон, Мадрид, Шайербек, София, Стокхолм, Хага, Варшава и Йорк. Кметът не пропусна да благодари на екипа с ръководител Румяна Грозева, изпълнителен директор на Агенцията за регионално икономическо развитие, за чудесно свършената работа. Отговорността и риска не са малки, но лично аз в личен план в момента се чувствам много удовлетворена и съм доволна за градение, защото за пореден път показваме, че Стара Загора е... Абе, не знам дали е център на Вселената, но има потенциал. Има хора, които работят за него, за развитието му, за да продължава да бъде това, което е бил в продължение на хиляди години. Служители на фондация Блумбърг и независим комитет от 12 експерти от цяла Европа са оценявали внимателно всяко от 155-те предложения в няколко кръга. Подборът е станал през този месец. Одобрените предложения са насочени към някои от най-проблемните области в Европа. Младежка безработица, застаряващо население, гражданска ангажираност, икономическо развитие, околна среда, енергийни проблеми, здраве и безопасност, както и по-ефективно правителство. Финалистите ще посетят лагера за идеи на Блумбърг през юни. На двудневна конференция в Берлин, водещи експерти по иновации, политика и програми ще помагат на екипите да затвърдят своите идеи. През есента на тази година ще стане ясен победителят, който ще получи голямата награда за реализиране на проекта от 5 милиона евро. Още 4 града ще получат по 1 милион евро.